Ето го моят нов проект, антена Tracker. Подаваме захранването. Тракера се активира. На дисплея виждаме дължина, широчина географска, градуси, на който е залатен, има вграден компас вътре, градуси, на който се намира в момента, напрежението. И трябва да калибрираме напрежението, захранващото, броя на сателитите, броя на активните сателити, височината, на която се намира нашия модел и разстоянието от нас. Тук са градусите. Дължина, широчина, географска. Значи, за да се работи добре, трябва да се калибрира при първоначално включване компас. Затискаме бутона за калибрация и задържаме 10 секунди. Пускаме и системата започва сама да се върти 5 пъти в едната посока, 5 пъти в другата посока. По този начин вече компасът е калибриран. Сега от тук нататък трябва да активираме системата, за да търсим нашия модел. Използваме GPS симулатор, който се намира на моя телефон. Направил съм някакъв примерен маршрут, по който се движи модела и прехвърлям данните директно на тракера. Пускам първоначално и спирам, за да можем да прехвърлим частично данните. Ето. Дойде дължина, широчина, градуси. Дължина, широчина, 352 градуса спрямо магнитната ос, 11,6 волта, 3 сателита, височината е 160 метра и разстоянието е 0 метра, защото не се движим в момента. Значи, за да стане търсенето, трябва да калибрираме, т.е. да запомним ръчно, поради проста причина, че се намираме в стаята, не можем да ползваме заложения в самия модел GPS. Иначе сетването първоначалното става по заложения GPS, по вградения GPS вътре и се сравняват данните с тези, които идват от телефона. Така. И стартираме подаването на данни. Тук сме задали на всяка една точка, която сме градирали, сме задали различна височина, за да можем да видим как работи системата по ъгъл на място. Ето може да видите как става следенето. Виждате тук точката, която се движи. Системата следи има малко самото серво, което съм използвал по азимут. Има доста голям луфт, следствие на което системата леко се разтрептява, но поръчал съм ново, като дойде ще го сменя и този проблем предполагам, че изчезне. Ето мисията е завършена. Системата си проследи цялото трасе.